головете на срещата и по-интересните моменти. Първи удар беше на Пабло Освалдо, след това задна ножица или нещо подобно на Серхио Бускетс. Пропуск на Меси от непосредствена близост, за да се стигне до гола на Педро Родригес в 19-та минута. Барселона не спря играта при паднал футболист на Еспаньол, продължиха и отбелязаха. Ето тук останаха съмнения за засада, че ето при това докосване Шави е бил зад гърба на всички защитите. Голът беше признат в 30-та минута, 2-0 за Барселона. След това Меси и Вие имаха шансове. Това беше всичко за първата част. През второто полувреме нещата не се промениха кой знае колко. Отборът на Барселона атакуваше. От изпасяване на Карлос Камени. Ето тук в 60-та минута при добавка Педро отбеляза второто си попадение след много мощен удар на Меси, който разтегна максимално вратаря Камени. При този резултат дойде и единствения гол за Еспаньол. Пабло Освалдо надбяга Пуйол и с удар в обратния ъгъл отбеляза вратата на Виктор Валдес. След това Давид Вия, 76-та минута, 1-4, за да дойде и петия гол на Давид Вия в 84-та минута. Еспаньол Барселона 1-5. За вас коментира Бойко Серафимов. Останете с TV+, започва матча Реал Сосиедад Валенсия с Даниел Хърлев.